Ох, имам проблем, голям проблем. Лято идва, наташки, мисли. Добър ден! Добър ден! Имам много голям проблем. За вас не знам, аз имам огромен проблем. Не мога да спа. Боли ме всичко, душата ме боли. Наистина е много голям проблема. Вие проблем имате ли? Не, аз нямам никакъв проблем. Не мога да ви разбера. Ама как може да нямате проблем? Всички жени имат проблеми. Аз стоя само треволяд си ям. От сутрин до вечер, треволяд до треволяд. Проблема ми е много голям. Ако искате, мога да ви покажа. То бедро, то гъс, то всичко. Това вие как нямате проблем? Госпожо, успокойте се. Знам решение за вашия проблем. Знаете ли какъв е проблема? Да, на 100% ще ви помогнем. Сигурна ли сте? Абсолютно. Заповядайте. Не се притеснявайте. Обещавате ли ми? Обещавам. Обещавам. Къде съм? Ехо! Боже, какво ще направят тези хора? Господи, помогни ми, Господи. Сигурни ли сте, че няма да ме боли? Моля ви се, кажете, ще ме боли ли? Спокойно, госпожо, сега ще решим всичките ви проблеми. Голям проблем тук. Внимавай с кръвотечението, пулсът се ускорява, бъди много внимателна. Намерих първия проблем. Първи проблем отстранен. Да продължим нататък. Виждаш ли го? Ето втория. Отстранен. Продължаваме. Ето, почти сме го измъкнали. Ето го и най-големия проблем. Още продължаваме. Най-големия проблем. Виж какво става тук. Отстраняваме. Доктор Стоянова, готова сме. Добра работа, колега. Госпожо Монева, събудете се. Операция премина успешно. Ние ви обещахме, че тук в Елеганс решаваме всички проблеми. Какъв беше моят проблем? Ето го. Скъпи момичета, много ви благодаря, че ви се доверих и наистина бяхте права. Премахнахте абсолютно всички проблеми. То баджак няма, то коремче няма, нищо няма. Много ви благодаря. Госпожо Монева, благодарим за доверието към екипа на Студио Елегант. Ние ви обещахме, че ще изкараме всички ваши проблеми. А мога ли да си взема проблемите обратно с мен? Не може!